температурата, която влиза. Там има датчик. Настройките на Рекса са... Сега ще го снимам. Сложил съм го на 35 градуса, като в момента неговият термодатчик твърди, че е 27 при него. Но от рекуператора влиза вече в таваните, отиват 29,2 градуса, даже и 3, но там някъде клати. Като харчи ток. 1 киловат е нагревателя. Пулсира ток. Без него по принцип 500 вата харчи, значи близо киловат си пулсира. Ядем пак настройките. 29,4,5 много е. 30 градуса в момента влиза топло вътре. Това е при изключен вентилатор в банята. Ето го Рекса как пулсира. Подава ток на печката. Ето е печката. Вътре е печката, зад филтъра. Странно. Супер работи. 29,6. Външната температура твърди, че е 17 градуса, даже и на другите твърди 16 и нещо 17. Всички термометри твърдят, че вънка е 17 градуса. Близо 30 градуса ще се опитам да вкарам в таваните. При външна 17, това са 13 градуса разлика. Това е при случай, че не е пуснат вентилатора. Изходящия да ти трябва кръстоса. Чакам го вече 15-та минута да се успокоят температурите, май се успокоиха. Не са се, да, успокоили са се. Ще изчакам още малко.